Защото с идването на пролета се радват не само животните, но и птичките. Те започват да пеят много силно. И децата ще ви разкажат кое птиченце е било, ама толкова много щастливо, че чак е подскачало на едно краче от радост. Ето тук имаме едни малки връбченца и те ще искат да подскачат на своите краченца. Ето с тези. Айде да сложите, айде, както силно сега да пеем. Скочило връбче, на едно краче, силно горе отроскача, айде попа, няма вече зима, слънчице ще има, жив зеленче ми и кучичери. Браво, айде, но така е. Топлото слънчице весело се усмихва на всички и неговата ласкава милувка напомня за милувката на най-любимата за всички деца жена на света. Това е мама. И днес е денят, в който сме се събрали да поднесем нашия поздрав към вас, мили майки, мили жени. А тайната, която искат да ви кажат децата, ще ви я кажат с една песничка. Ще дойде да ни каже едно момченце, Кристиян, който ще поднесе своя поздрав към своята мама Ели с неговото силно лъжче. Има празник. Ще зарадва. Мамо. Малко. Бяло. Какъв е този хубав ден, вълнуващ? Той е цветен и щастлив, защото носи пламъка на огромната любов на нашите деца. А Александра ще дойде да поздрави своите родители, най-вече мама, и ще каже със силното лъще своята любовка. Заповядай, Аля. Айде по-смело, по-смело, с силния глас. Айде сега. Аз силно казвам. Всичко. Тя. Силно. Силно. Тя. Браво, по-смело, толкова хубаво си го казваш. Ама така си една такава стремежлива, така е, обещана мама е много безкрайна. И сега Нели ще я изрази с една своя песничка към мама. Мила моя мама.
покаже и още едно момиченце. То безкрайно обича мама. Това е Йоанка. Не може да се стигне. Чакай. Ей сега ще поздравиш мама със своето силно гласче и ще й кажеш какво искаш да станеш. Хайде, силно, Йоанка, ние се направи. Напред. Силно да те чуват светленци. Искам да порасна голяма, също като мама. Приличам на мама. Много. Обичам. Прегръща. Моята мама добичка, нали за мен е деченичка? Браво! А сега малко да развеселим обстановката. И вашите малки баловници ще ви покажат един хубав, весел танц. Онче, бонче. Искате ли да го сиграете? Хайде да го сиграем. С кой ще играеш? Хайде да си намерите приятелче, да ви затърсите. Чакай сега. Момченце. Ето момченце.